няколко часа пътуване. В София бяхме на сняг, може да се каже. Тук времето се поизчисти, изясни се. Все още е мокро, но все пак мисля, че е добре. Играта ще се състои. Добре дошли в нашия скромен дом. Тук ще приютим Баран и Кейптаун. Това е началото на играта. Ще видим как ще се развие нататък. Арни до Баран, заобикалят ни от към широката част, може би ще влизат от към гората. Брой с пистолета. Ма внимай да няма трети. Брой за трети. Излиза ударен! Оцелен! Ти е с пистолет? Да. Как ти е? Айоме. Каска на Викинг. Нападаме Трявна 2 на 30 метра се отпуса. Моля да видите дали има светло фракция от другата страна. От Трявна 1 към Трявна 2 да не се изкрием ден. Оцелен! Така, изчакай малко. Сърцето на врага сме, опитвам се, Дашик в сърцето от към задника сме, опитвам се да му влезем в гръб, да стигнем до затвора и да си вземем пленник. Айде, тръгваме! Айде, тръгваме докато не се организира. Айде! Айде, докато не се организира. Дай! Давай, натискай! Давай! Горе! Давай! Горе
Това наши ли горе? Горе са наши. Буксата е празна! Ай, момчета, не тисни! Давай! Давай, влизи! Вляво! Внимайте за френдли! Давай! Уцелен! Ударен! Имаш 3 секунди. 1, 2, 3. Давай за маркиране за червено. Маркиране за червено. Това като никак. Намерихме голяма бомба. Арни до HQ-то, чувате ли ме? HQ слуша. Баран намери голяма бомба, какво я правиме? Взимайте бомбата и я носете в федерацията. Баран тръгва с бомбата към Варна 1. Ако има цивилни, ги взима. Не ги отпреде са зелени. Те могат са въоръжени, имайте предвид. Да. Документите! Силен фенер не отпред, не зад нас! Света. Фенерите само отпред. От Варна 1 се насочваме към Трявна 1. Търсате от HQ-то. Имате HQ до Баран. Дръжте кръстовище на Трявна 1, Варна 1. Оттам след малко ще дойде. Ще бъде изтеглена една бомба от селото. Искам да пазим кръстовище. Пропускате никой вражески войник да убие. Изясте го, бе! Стига, ударен каза. Вас ли е пратката пита? Да. Дайте бомбата. Арни до HQ-то. Пратката е натоварена. Враг!